Здравейте, приятели! С всички нови модели на MacBook, които излизат на пазара, MacBook Air, MacBook Pro с Intel или с M1 процесор, много от вас, особено тези, които сте избрали да гледате това видео, се замислят да продадат предходния си модел MacBook или пък да го подарят или да направите каквото искате с него. Във всеки един случай обаче ще е наложително да го възстановите до неговото първоначално out of the box състояние. Как се случва това? Малко по-сложен е процеса в случая с MacBook и затова в това видео ще ви покажа възможно най-кратко, сбито и директно как се случва този процес. Първо, задължително е или батерията ви да е максимално заредена, да имате достатъчно батерия, или да включите своя MacBook на зарядното. Второто нещо е, трябва да сте свързани с Wi-Fi мрежа. Колкото по-силен и стабилен сигнал, толкова по-добре, толкова по-бързо ще стане процесът. След като тези две неща са на лице, изключваме компютъра, като това отнема, предполагам вече сте наясно, няколко секунди. След като компютърът е изключен, според модела на вашия MacBook го включвате и едновременно с това задържате бутоните Command и R. Държите ги така, докато видяхте премигна Apple логото и се появи отново. Пускам ги сега. И сега ще отнеме отново няколко секунди, за да влезе в macOS Recovery. Именно ето това нещо. Това е първата стъпка на процеса по възстановяване на фабричното състояние на вашия MacBook. И тук ще ви излезе ето това меню с 4 възможни опции. Избираме Disk Utility, натискаме Continue. Изчаквам малко. И тук в интерна се появява моят Macintosh HD. Избираме Erase от менюто. Това е неговото име, форматът е APFS, потвърждаван с Erase. Изчаквам няколко секунди, дискът сега е на практика празен, така че не трябва да отнеме много време. Готови сме, това е прозорец, който излиза, когато процесът е успешно завършен. Потвърждавам с Done. И в случая виждаме тук, че свободното пространство е максимално на този диск. Тискам червеното хиксче, връщам се в тези отново. Тези 4 опции, този път трябва да избера реинсталиране на операционната система, именно ето тази втората опция, с двукратно кликване или бутона Continue. Избирам отново Continue. Тук ще ви излезе версията, която е по дефолт, под разбиране, инсталирана на вашия MacBook според неговия модел. И сега отново, след като потвърдих бутона Continue, изчаквам известно време. Потвърждавам правилата за инсталация. Избирам този диск, на който искам да се инсталира операционната система. Потвърждавам с бутона Continue. Тук отново трябва да сте сигурни, че компютърът ви е свързан с захранване. Моя в случая не е, но той има предостатъчно батерия, за да завършим този процес. Ако не е свързан с електричество, ще ви излезе ето това съобщение. Имайте го предвид. Съгласявам се с бутончето Continue. И тук е времето, което компютърът смята, че ще отнеме реинсталирането на операционната система. Около 2 часа и 21 минути. Така че сега го оставям така да си изпълни, извърши процеса и когато е готов, ще се върна отново на видеото, за да видим в какво състояние се ресетва този MacBook. След няколко рестартирания ще виждате няколко пъти Apple логото. Ще достигнете до тук. Това е първоначалният екран за настройването на вашия MacBook с съответната операционна система. Избирате своята държава, избирате своите предпочитани езици, езици за въвеждане и езици за диктовка. По-скоро виждате дали тези, които са въведени, са окей за вас или искате да ги промените. На следващата стъпка се свързвате с Wi-Fi мрежата си и общо взето това е процесът на ресет и възстановяване на вашият MacBook в състоянието out of the box, както все едно е купен току-що. Благодаря ви, че гледахте това видео, надявам се ви е било полезно. Ако беше така, харесайте го и се абонирайте за канала. Ако нещо не се случва при вас, не се получи така както е описано, давайте въпроси в детайли долу в коментарите и ще се опитам да помагам.
Благодаря ви още веднъж и чао! До следващия път!